И здравейте хора, аз съм Гринго и днес ще анбоксваме новата ми покупка, която е мини принтер на Kodak Mini 2 Retro. И това е принтер, джобен, който може да си го сложиш в джоба. И това е едната хартия, толкова е голяма горе-долу, ето толкова. Размера на снимките, тя е малко по-голяма. И да, след малко ще го пробваме. Първо да го анбоксиме и се прехвърляме към анбоксинг. И ето ни вече при анбоксинга. Първо ще анбоксна принтера и после хартиите. Ето го, аз взех бял цвят, иначе има черен и още някакви цветове, мисля, че розов, ако не се лъжа. Ето го принтерчето, колкото ръката ми. Сега. Ето. Тук има някакви книжки, благодарят ми и естествено кабел за зареждане. Ако щеш да е странно, ако нямаше кабел за зареждане. Да. И това е, сега ще анбокснем и хартията. И ето сега ще анбокснем и хартията. Ето. Едно. И това е главно. Вътре има общо 30 листа. 30 хартийки за 30 снимки. И това е... Тук има мастило, мисля. Защото това е с мастило, а тази е без мастило, зинк. Тоест Zero Ink. Се превежда и сега ще я отворя и нея. Ето и нея, тя е малко по-малка от нормалната хартия, но не използва никакво мастило, само има си вградено в самата хартия, мисля, не знам точно как работи това, но това е. И сега ще го пуснем и се връщаме. Принтера в него всъщност има, мисля, че 8 хартия за 8 снимки. И да, сега ще го пуснем направо и ще го тестваме. Всъщност ще изтеглим първо приложението от Google Play. Ето. Ето го приложението. Обаче ни вкара в Apple Store. Да. И ето го приложението. Искаме да се инсталира. И след малко ще се върнем. И приложението се изтегли, отваряме го. Ето тук туториали. И ето тук вече снимките. Да пуснем Bluetooth и да намерим принтера.
Ето го е принтера. Кодек. Instant. Свързваме се. И да. 40% батерия има. В момента ще му пуснем една снимка. Тази снимка ще принтираме. Мени дрона. Ще я направим без рамки. Borderless. И да, направо ще дадем да принтира. Почва да принтира. Да, сега ще направи 4 връщания. Първо жълто, нали, да, после синьо, после основните цветове, мисля, и после да, сега после червено всъщност след жълтото. После мисля, че е синьото и накрая просто ще направи гланциране на снимката. Ето. Тя е със специален ефект от Lightroom, така че няма да е като нормалните, така че да, ще е супер. Готова е снимчицата. Ето я. И в момента може ето така да направите и да... Момент. И това се къса бялото. И така снимчицата си става. Момент. Ето. Това е снимчицата. И да. Сега ще пробвам да принтирам още една. Момент. И сега ще принтираме още една снимка, която е ето тази. Момент. Да. Така. И да. Може да си ги редактирате, нали, цветове, контрасти и така нататък. Но аз съм я обработил предварително в Lightroom и за това няма сега. Можете да слагате стикери. Нали? Но не, всъщност. Можете да пишете текст. Можете да слагате рамки. Примерно. Различни. И да. Сега да я принтираме. Момент, че пак се отсвърза явно. Пак се е изключил. И вече 20%. Да принтираме. И втората снимка.
И това е снимката, това излезна. Момент. Това отчупим пак. Ама и да си го държите, примерно, ако е вертикална снимката, но на хоризонтална не ми харесва. И ето я снимката. И това ще е от този клип, хора. Ето го принтера. Много добри впечатления имам от него. Как принтира и спрямо цена-качество, нали? Е много добър избор. И това е от мене. Ще се видим следващите клипове, анбоксинги, влогове и така нататък. Абонирайте се и цъкнете лайк бутона. Чао!